Здрасти на всички. Колко от вас бяха тук вчера? Добре. А колко от вас не са били вчера или не са гледали видеото от вчера? Дама, трима. Еми, кофти за вас, гледайте видеото. Просто няма смисъл. Да. Понякога, когато аз го нося в общия. Малко по-хубав е от микрофона, който е вграден в лаптопите. Не много. Малко. Да. Так, почнали сме да си говорим за IP. Стигнали сме до някъде. Върху нещата, които вече сме изговорили за IP, има ли някакви въпроси? И просто да мина през тях набързо. Добре. История, откъде се е взело това нещо? Къде е пословите? Къде се намират стандартите? Окей, ясно горе-долу. Или не? Не? IP сервис модела. Идеята, че мрежата по средата не пази никакъв стейт. Има станции по края, в които е интелигентността, и мрежата по средата е глупава, за да може да е ефтина, не заради друго. И липсата на каквито и да е гаранции за IP пакетите. Адресирането, от които основно с Unicast се занимаваме, не с другите. Идеята, че работа на мрежата да достави пакета до destination адреса и работа на мрежата да го достави на едно място само. Тоест даваме и пакет и тя на базата на destination да го закарва до хоста, който е с този адрес. Okay. Маски. Тук някъде е великата грешка. Това не е XOR. Това е XOR NOT или OR NOT. Тоест маската се инвертира и като се инвертира, къде си? Ето та. Broadcast е просто с единици накрая, мрежови адреси с нули накрая. Okay. Маската може да е и други дължини, не само 24, вие основно slash 24 сте виждали, може да е slash 20 или slash 27. Е така се смятат. Ако не може да смятате маски, тук е обяснено как се смятат маски. Трябва да може да смятате маски. Да, Мариан има да покаже нещо явно. Да, за хората, които не могат да смятат маски. Така. Имаш един брутален блок в IP хаото между другим. Окей, 8-5. Със лаши нулите ли беше и слаши двойки? Със лаши двойки. Така. Хоп. Това нещо тук ми показва мрежовия адреса, който сте дали, мрежовата маска, след това ми показва самата мрежа, първия адрес, втория адрес. Ако не е 24, да кажем вече, сте свикнали, обаче ето едно 17. 17 ми показва 32 000 адреса и директно ми показва кой е първия адрес, кой е последния адрес, broadcast, всички тия неща. Важното е, че когато програмирате от другата страна, от дясно ми показва в байнери как изглежда това нещо. Да, това нещо има бък. А, или не е това? Ми, може би не е това, има един друг IP калк. Тоест, си го поддържам от доста време. Да, окей, okay, може и да няма бъга. Но беше някакъв много мега глупав бък. С тия крайните стойности, F5 ли е в тази да. Програма? Да. Да, трябва може да смятате маски. Налага се от време на време наистина да си поиграете да ги сметнете сами на ръка. Не е толкова сложно, не е толкова страшно, но няма да го усетите от първия път. Това не е проблем. И сме някъде до тук. Точно и тук сме. Да. Значи, цялото интернет адресно пространство може да се представи като 0000/0.
тази slash 0, значи, че маската няма никакви битове седнати в нея. Всички адреси са вътре. Една малка част от него, 10.0.0.0/16, като тръгнем да я цепим надолу, може да я сцепим на една 17-ка и 2/17-ка и 2/18-ки, например. Или по други начини. Откъде, как се раздават тия адреси? Има едно нещо, което се казва Internet Authority. Internet Assigned Numbers Authority, което е част от Internet Corporations for Assigned Names and Numbers. Още известно като ICANN. IANA е един от отделите в ICANN, което се занимава с управлението на адресното пространство. Що е важно да се управлява адресното пространство? Защото за да работи интернета, трябват уникални адреси на покраищата. Тоест, нещата, които адресираме в интернета, трябва да имат различни адреси. Ти за OOE повтарят... не дали спомена пак IANA? То е IEEE. Не, там, да, IEEE-то ги раздава тях. IANA раздават IP-та, потове. Да, IANA раздават assigned numbers в интернет протоколите, които не са само, нали, не са само IP адреси, ами номера на протоколи, номера на портове, нали, те са асайнени порт 80 за HTTP-то. Да. И порт 22 за SSH. Нали. Надолу под тях има едни неща, които се казват Regional Internet Registries, които са RIPA, RIN и още няколко. И да кажем, че на RIPA е алокирано асайното една слаж осмица, което са 16 милиона адреса в нея. На RIPA има асайнати много повече, но една слаж осмица на тях. RIPA тия ги цепи на по-малки парченца и ги раздава на Local Internet Registries, които обикновено са ISP-та и хостинг доставчици в някъде. Не винаги, ама обикновено. Такива като Мариан. Имам 6 бъда. А ти си, аз съм 6 лира. Вашата фирма е 6 лира, защото трябва да имаш отделен лир за всеки за всяка една държава. Примерно ние като имаме в Панама бизнес, да. В Панама имаме един лир, като имаме тук в България, да. Имаме друг лир. Аз имам един лир. За да си имам. Колко струва един лир? Лировете в различните региони по различен начин, в RIPA региона лировете плащат такса и издържат RIPA на практика. И в зависимост от размера, нали, колко много адреси. Не, в зависимост от размера. Имаш 2000 евро да плащаш всяка година. Окей, значи трябва да си много голям, че да плащаш повече. Да. нещо от този сорт. Но, те, RIPA не е non-for-profit организация. Нали? Тоест, те парите, които събират, всяка година ги изхарчват за някакви non-for-profit неща. Организират конференции, опитват се да събират хората, които правят самите протоколи и така нататък. И освен IP адресите имат и разни други древни проекти около тях, да. Като Атласа и разни други такива. Българския лир от тези адреси, които са му асайнати на него, раздава на собствени клиенти. Нали, т.е. може да си подраздели адресното пространство по някакъв начин. Да кажем, че в нашия пример тук е дал тази слаж 24 на някаква банка. И банката, тях може да ги дели още по-надолу и да има LAN за сървъри, LAN за това, LAN за другото и стигаме до един IP адрес най-долу. Значи в... Така се нацепват адресите и стигаме до хост адрес по някакъв начин. В интернета периферията рутира на базата на default route, т.е. повечето рутери, които вие сте виждали, нямат пълната таблица на интернет рутовете, имат само един 0.0.0/0 route в тях. Движи се нагоре пакета по default рутове до някъде, докато стигне до едно нещо, се казва default free zone, в което всеки рутер е длъжен да има пълната таблица, която е примерно половин милион рута, ако не са станали 650 000 рута. Тия 650 000 рута основно са някакви такива слаж 19-ки, слаж 20-ки. Напоследък има доста повече по-дребни рутове там, заради там, защото IP адресите свършиха и хората почнаха да си търгуват едни с други слаж 24-ки. Затова набъбна доста рутинг таблицата. Но там рутерите по периферията
не знаят за всеки рут в интернета, рутерите в default free зоната са длъжни да знаят всеки рут. Default free значи, че няма, нали, на тия рутери няма 0.0.0/0 рут. Те нямат, нали, ако не го намеря в рутинг таблицата, ще го рутирам на някъде си. Ако не го намеря в рутинг таблицата на такъв рутер, пакета се дропи. Той не съществува дестинацията. Да. Същото нещо разказано с някакви числа. Колко адреси са, всичките са 4 милиарда, на RIPE са дават 16 милиона, които дават 8 хиляди на някакво ISP някъде. А такива са порядъците, има по-големи ISP-та, по-малки ISP-та и така нататък. И това, което казва най-надолу е, тая слащата извойка се съдържа в 26-цата, която се съдържа в слащ 24-ката и така нататък. Тоест те са подредени по някакъв начин. Рутинга най-накрая. Значи имате три мрежи на картинката с два рутера между тях. Има рутиране в хоста, има и рутиране в рутера. Което в... Да кажем, какво е рутинг. Да. Комуникацията между хостове в същия събнет не минава през рутери. Тоест те си говорят директно един с друг. Комуникацията между събнети трябва да минава през рутери, което значи, че хоста ще трябва да прати пакета на рутера, който ще трябва да го прати на следващия рутер, който ще трябва да го прати на другия хост. Това се случва на базата на някакви таблици вътре в хостовете и рутерите. Тоест, да почнем от хоста. Ще видим при... Какъв пример да дадем? Адреса на ITO Asgard е 10.1.5.77. В рутинг таблицата на първия хост на Tor има мрежа 10.1.5.0/24. Пише, че е през 192.168.1.1. Тоест пакета като излиза от Tor, т.е. поглежда неговата рутинг таблица и вижда, че е през 192.168.1.1, което е адреса на рутера и така от хоста влиза в първия рутер. Поглежда рутинг таблицата, рутера си поглежда неговата рутинг таблица, намира го, намира NextHop-а. Има едно правило тук, което се, е за рекурсивен лукъп в тия рутинг таблици, което е, ако има IP адрес там и не е ясно през кой интерфейс ще е той, взимаме IP адреса и него пак го гледаме в рутинг таблицата. И той ще е през 172.16.1, което като погледнем пак в рутинг таблицата, разбираме, че не е така едно. И така този рутер намира на кой рутер да го прати. Така стъпка по стъпка, хост, рутер, другата рутинг таблица и последния рутер, рутер B, го праща на Asgard през тая дясната лав мрежа. Сега, на тая картинка има някакви хостове в IT междинните мрежи, между рутерите, което IP протокола го позволява, обаче супер много не го препоръчвам. Тоест, в протокола нищо не забранява да има хостове в тия транзитните мрежи, но best practices е, има два вида мрежи. Има мрежи, в които има хостове, които има дефолт рут към рутера до тях, има мрежи, в които има само рутери. Тия мрежи, в които има само рутери, много често са point-to-point мрежи, в които има само две неща, два рутера. Може да се представите като кабела от вашия офис до доставчика ви. То кабел за вас би трябвало да изглежда като един кабел да прекъснат между офиса ви и вашия интернет доставчик. Не е непозначително интернет доставчика на същия кабел да е възел и същия други клиенти директно, да. Примерно някой да може да си включи лаптоп. Окей е да си включиш друг клиент с рутер, съответно в тази мрежа стават те три рутера. Но не е окей да сложите endpoint устройство като лаптоп, десктоп машина. Една от... Значи има чисто практични причини за доколко ще работи това нещо и по какви начини ще се чупи, но има и security причини, че е тая машина... Кажем, че това е някакъв Ethernet, нали? Транзитна мрежа, т.е. има някакви пакети такът през нея от един рутер на друг и продължават нататък. Тази машина по средата Loki с RP spoofing атака може да пренасочи трафика между двата рутера да минава през нея. Нали? При което няма да прихване само двата рутера, двете мрежи от двете стези. Всички трафик, който минава от там.
Една от причините. Има и други, като стигнем дори директите, ще ви спомена другите. Директни и индиректни рутове. Рекурсивен лукъп в таблиците. Това го споменах вече с този адрес, дето нали, не пише през кой интерфейс и го поглежда пак в рутин таблиците. И... Тук с дефолт рут, но... Няма дефолт рут в тия. Ще стигнем до него. Няма дефолт рут, защото на последващия слайд е това за longest prefix match правилото, което е, нали, просто не искам да го споменавам още. Въпроси до тук. Как някой от хостовете разбира на кой интерфейс трябва да преправи пакета, защото там пише само IP адреси на интерфейса? Хостовете в тия картинки съм приел, че имат един единствен интерфейс. Нали, ако им погледнеш рутинг таблицата, кажеш IP root list на един Linux, там нали, пише повече, пише през кой интерфейс. Да. В общия случай лаптопа ти ще има wireless, ще има Ethernet. И в общия случай ще си избрал или кабела, или wireless. И оттам нататък другото няма да го ползваш. Да. Да. В момента няма навлизане на това. Приемаме, че всички хостове използват един интерфейс за по-лесно обяснение. Да. Може ли си вързан към който един интерфейс, можеш първи да пращаш и към двете различни неща? Няма никакъв проблем. Т.е. имаш за пакетите, които излизат от хоста навън, имаш гледаш рутинг таблицата на хоста. В нея може да пише тия неща през този интерфейс, този NextHop, тия неща през този интерфейс, този NextHop. Тия неща през третия интерфейс директно, кое значи няма мина през рутера, ми са там вътре в този план. Или единия пакет ще мина през един интерфейс, следващия през другия и така. Какво значи директно? Значи ако се върнем и тук. Тия двете машини Loki и Odin, деца с адреси 40 и 42, като си говорят една с друга, не минават през рутери. Как не минават през рутери? Ами в рутинг таблицата на Loki, като ще праща пакети за три мрежата, пише такова сивичко, сивичък е този рут, което значи, че това е директен рут, няма NextHop. Има изпрати го през този интерфейс. Okay. Сивото няма нищо общо с рутинг. Да, directly connected route е това. Няма CVP. Не. Не, няма. Няма цвят route, така да кажа. И тук е място за въпрос, преди да продължим нататък. Кажете, че не минават през рутера, те минават през рутера, защото не минават. Минават през свичове, но не минават през рутера, защото тази маска след 24, казва ни, че да. Нашия квартал е тук и така, няма нужда да ходим в централната поща и така. Няма нужда да отиваме до рутера изобщо. Тоест от destination, okay, от собствения ти адрес, destination адреса и маската, можеш да познаеш дали са в една и същата мрежа. На практика, поглеждаш destination адреса в рутинг таблицата, ако в нея има директен рут, не минава през рута. Той рут може да се появил там, защото някой е седнал и го е сложил ръчно. Повечето от тия неща в момента за вас се случват автоматично. Включвате си компютъра в мрежата и в рутинг таблицата му се появяват ни три рута. Но нещо ги конфигурира тия неща. Някаква програма отива и ги слага тия рутове. Можете и ръчно да добавите някакви рутове. Directly connected още значи, че директно само на тази LAN карта изпращаш директно пакетите. Няма нужда на някакво друго устройство да ползваш допълнително. Всички, които са индиректни, са реално минаваш през някакъв рутер по пътя. Включително дефалт рутер е такъв. Да. Специални адреси. Първият специален адрес е unknown или unassigned адреса. Едно от местата, където ще го видите, в програмите, които ползват IP, като искате да кажете, че не знаете кой е адреса, или да слуша на всички адреси, или и така нататък, се ползва този специален адрес 0000. Какво може да значи това, например? Че веб браузъра ви като се връзва към някакъв веб сервер, сокета, който прави, през токет сапито на операционната система, е такъв с неасайнат локален адрес. Адресът се избира на базата на рута за тия пакети.
И тогава, тогава се слагат адреси в, нали, в пакетите, които излизат от машината. Като направите коннекта, адресът се появява самичък там. Другото място, където може да се види, Мариан, мисля, че го спомена миналия път, когато още нямате адрес, пакетите, които пращате, са с този SOAP IP адрес. Защото, нали, не си знаете още IP адреса и изпращате пакети само с този source IP адрес 0000. Докато не си вземете адрес, тогава там нататък е с някакъв нормален адрес. Broadcast IP адреса само 255.255.255.255. Има и локален broadcast адрес, той е broadcast адреса. Локален broadcast адрес е във всеки subnet последния адрес обичайно. Може да е всеки, нали, може да е някакъв друг конфигуриран по хостовете, но обикновено е последния адрес в subnet. Broadcast адреса пак се ползва, когато не знаете кой е local broadcast адрес. Има някои протоколи, които, нали, под спецификация са, нали, DHCP-то, например, е от първите пакети, които излизат там в DHCP-то, са от unassigned адрес на станцията към broadcast адреса, на който DHCP серверите слушат и отговарят. Loopback адреси 127.0.0.0/8, основно 127.0.0.1. Има цялата слаш осмица са я резервирали за тия цели. Защо? 16 милиона адреса, въпреки че им е трябвало един. И все още се ползва един. Най-много 10 съм виждал някога да се ползва. Това са адреси на машината, на която сте. Тоест, като примерно имате сервис, работещ на вашата машина и клиент за този сервис на същата машина, напишете localhost в веб браузъра, той се връзва към веб сервера на същата машина. Link local адреси 169.254. Това са... Каква е идеята? Вместо администратора или организацията или някой да избира какви са адресите на станциите, автоматично, без никакви специални протоколи и така нататък, всяка станция може да си избере един от IT адреси. Там са 65 000 адреса, има някакъв механизъм за избор на горе-долу случайно тях. И така тия станции да почнат да си комуникират. Без да трябва да има сайнване на IP адреси или някакъв сервис за автоматично конфигуриране да им ги раздава. Как? Веднъж като, т.е. включвате машината в мрежата, тя си избира някакъв адрес. През broadcast и multicast се разбира с другите машини кой на какви адреси е и могат да си адвертайзат някакви сервиси с едни други протоколи. И така Apple-ския ви лаптоп да може да принтира на Apple-ския ви принтер, без да сте настроявали IP адреси на едното и на другото. Има и разни други такива home media изпълнения, които ви ползват тези. Organization Scope адреси още е известни като private адреси. 10/8, тия вторите малко хора ги знаят, но първите и третите са ги виждали повечето. Вторите, всеки който е ходил на Cisco ги ползва, защото са два най-зват от Cisco. Другите се ползват много по-често обаче. Да. Тия адреси не се ротират в интернет. Ами във всяка организация, в вашия апартамент има една /24 от тези адреси, с която са адресирани станциите в локалната ви мрежа вкъщи. Обикновено. Понякога не, но обикновено така. Android телефоните, като направите хотспот от телефона, ползват 192.168.42.0/24. Значи по-добре не ползвайте 420 за други неща, защото ще колайднат понякога. Освен това, че са тия три ренджа за private адреси, няма някакви други правила, които да казват как да ги избираме така, че да не, нали, като вържем едната корпоративна мрежа с другата, да не се случат, че ползваме същите. Така че това се случва. Затова, ако не ви се налага на вас да избирате коя точно /24 от тия 65 000/24
ще ползвате. Изберете някоя по-случайна. По-нагоре, да не е 0-1 до 10 да. И да не е отзад напред първата. Да. Що така? Защото много често, след известно време, след 2 години, когато вие откъде да знаете как да го предвидите това събитие, ще се наложи тая малка Slash 24 мрежа, която сте направили, да се свържи с една друга Slash 24 мрежа, която някой друг е избирал. И тогава ще окажат същите адреси и ще трябва да, да ренъмбърнете една от двете мрежи. Фалшиви, истински, реални и така нататък, ето тия нормалните адреси, които се ротират в интернет, много хора ги наричат реални IP адреси. Не ги наричайте така. Нека да са публични. Публични и частни е пропър термина за тия две неща. Нали, не фалшиви и реални. Вчера имаше един въпрос, как така се случва в интернет да няма два IP адреса, които са еднакви. Реално, като изключиме тези приват мрежи, всички останали адреси в интернет, тъй като ги раздава Яна, после Арин или там Райп и след това Локал Лирави и така нататък, те не може един лир да раздаде една мрежа на повече от един клиент. Да? Това не се е случвало преди години. Не, и все още така работи интернет. Не си смеем предвид, преди 5-6 години нямаше ли... Че са свършили адресите, имаш преди? Моля? Тоест, че лировете вече не... Regional Registry-та вече не раздават адреси, това имаш предвид. Да, но Regional Registry-та още поддържат базата, authority в базата с кой адрес на кой. И т.е. ако те искаш да намериш на коя организация принадлежи някакъв IP адрес, питаш базата на Regional Internet Registry-то. Ако се трансферират IP адреси от една организация на друга, нали, тая организацията, която продава или дава под най- адресите. Много, много добре е за нея да се погрижи записите в базата да се апдейтнат на другата организация. Защото ако тръгнат да преследват или, примерно, криминални престъпления на базата на IP адрес, нали, да се опитат да разберат коя е машината, която е свършила нещо, добре да стигнат до тия, които всъщност ползват адресите в момента, а не до някой, който има. Освен това, в по-централната част на интернета, така го наречем, примерно в интернет екшенджите, се използва точно тази база на регионал на ридовете, в която е записано кой има право да анонсира съответната да. След 24-ка, след 20-ка и така нататък, да. При което ако вие не сте си апдейтнали правилното нещо, за част от интернета вие няма да се виждате. Да. До това ще стигнем, там е Routing Security, да. Малко по-нататък. Това са видовете Unicast адреси. Има ни неща, да се казват класове. Аз им казах да забравят за тях, мисля да го пропуснем това. Много често срещан термин е едно клас C. Да. Това, правилният термин за това е една слаж 24-ка. Една 24-ка. Това са класовете A, B, C, D и E. Ето така изглеждат на един пай чарт с всичките адреси в интернета. Ето това е текущото състояние на нещата. Нали, има едни резервирани за бъдещи разширения. Едни мултикаст и другото всичкото е юникаст. Okay. Класлес, няма класове. На места има National Internet Registry. Някои специфични държави. Корея, не, Япония. Япония, да. Япония. Да. Та за адресите и базовото ротиране, въобще ние не сме до тук, да. Ако изпратим request към нашия IP адрес, не да. Е local host от него, бега, да. Към нашия IP адрес, който се случи. Ще отиде до рутера и ще се върне пакета. Или... Не. Пак ще минеш през Local Routing таблицата, връщането там, да. В която пише този IP адрес, къде се намира. Той е на форумите. Може би ще отделя сега 5 минути да ви покажа в Linux как изглеждат тия неща. Малко особено. Тоест, ако само гледаш Routing таблицата, да го видим също.
Ако само гледаш рутинг таблицата, там не, го няма това правило, че собственият ти адрес, нали, пакети за собственият ти адрес трябва да стига до теб. Да, но IP root list първо. Да, само да ме закачи да има някакъв. А, да има нещо различно от лобака. Да. Закачи ли сега? Не, взимам IP още. Хайми 403. 200. А, закачихме се. Okay. Значи така изглежда рутинг таблицата. В нея казва... или направо така. Казва default root преса и този адрес на интерфейс VLAN 0, WLAN 0, slash 16 directly connected root. Той няма next hop, няма преса еди кой си, ами директно на wireless мрежата и е тая 127.00.8 директно конектът на LON 0. Това това казва рутинг таблица. Да, това са ни казали. Това, за което питаш, обаче не е там, ами ето тук. В една таблица IP rule, знаеш ли как са? IP... IP rule list table local, така ли? Та, като излиза, като трябва Linux kernel да ротира един пакет, първото нещо, което гледа, са едни неща, които се казват рулове и ги процесва първия, втория, третия. Okay? Първия рул казва, че всички пакети, които ще пращаме, трябва да погледнем таблицата, която се казва local. В таблицата local пише следните неща. Едно от тия неща трябва да е собственият ми адрес и той да казва local 10.0.242.1. И е това local нещо, значи, че е адрес, който се намира на тази машина и няма да излиза през някакъв интерфейс навън. И т.е. тук първата думичка в тая таблица е local или broadcast. В следващата таблица, main таблицата, е тая, която, нали, ако не питаме за някаква конкретна таблица, има дефолт таблица, в която би трябвало да няма нищо. Да. И т.е. първо гледаме локал таблицата, защото това пише в руловете. Ако не го намерим тук, гледа мейн таблицата, след това гледа следващото в този списък. Подобен е казуса на BSD, което означава и macOS. Но не е същия казус в Windows. Не е същия казус в Windows. Там е една таблица за всичко. Там вашия адрес, собственият ви адрес го има като ред в рутинг таблицата. Да. Затова принципно на Windows, като си принтите рутинг таблицата, ще виждате много повече редове, което е много изненадващо за някои хора, отколкото под Linux, примерно, както виждате само ти резултат, примерно, когато е само един единствен интерфейс. Да. Но, нали, да кажем local, упс, къде ти е пайпа? Тош, не. Седем правила тук, три правила в другото, значи за нищо и никакви лулбак адреси и една мрежа, в която сме вързани, има 10 реда в тая рутинг таблица. Защото има бродкаст. Да, долу минимум. Дефолт е целият останал интернет. Дефолт се чете като 0.0.0.0/0. Просто дефолт е някакъв шорткът за това. Да. Адресите, които са локирани за локални уникални, са нещо друго. Трудно ще е, защото няма са много уникални. А за какво друго смисъл да са? Нали, тези 127 са всичките за това. Сашницата. Да. Тие, за да могат да се ползват за нещо друго, ще трябва да се промени всичкия софтуер на всички хостове, вързани в интернет. Което е проблем. Нали, смисъл, ще отнеме 20 години в общи линии. Повече. IP root link. Нали, т.е. на Мариан на Linux цялата слаш осмица е ротирана към лобака. Което значи, че ако от тия почнем да раздаваме за някакви машини по интернет, на Мариан машината няма може да стига до тях. Защото аз ще ги виждам, че са на моята машина. Да. Да. Питах дали е възможно някога. Няма причина. По-скоро тия експеримента, които са заделените там за expansion, бъдещи фичери, те трябва да ги бъдат релизнати.
И няколко така по-големи корпорации в щатите би трябвало да си върнат техните слеш усмици. Едва ли се случи. А и американското правителство държи също, мисля, че бяха 8 или 10 слеш усмици, нещо такова. Огромно количество. Айпита. Да. 5 минути. Енкапсулация на IP. IP пакета влиза в един Ethernet пакет. В общи линии това казва цялото нещо. IP пакет е зеленото нещо. Той има header, има и payload. Подобно на Ethernet, да има header и payload. Освен върху Ethernet, разбира се, може да и върху друга среда отдолу. И всеки вид локална мрежа си има различен начин за капсулиране на IP пакета. Върху IP работят разни други протоколи, като UDP, TCP и други подобни. IP хедъра изглежда последния начин. Това са 20 на байта. Важните три полета, трите важни полета са Source Destination адрес и протокол. Протокол казва какво е нещо, което се носи вътре в този IP пакет, защото може да е ICMP, UDP, TCP и така нататък. Има различни числа алокирани за различните протоколи, които се носят вътре. Забележете, Source Destination и протокол е същата история, като в Ethernet пакета имаше Destination Source и Type. Да. Тоест, до тук разликата между едното и другото е, че на едното адресите му са 6 байтови, на другото адресите са 4 байтови. Има други разлики, не е в това. Не е в това какви полета има в хедъра. Как работи рутера? Това го споменахме вече, до някъде. Рутера има рутинг таблица, която може да дойде от системния администратор, е влезнал и е конфигурирал петте рута, които са на този рутер. Може да дойде да се формира динамично на базата на някакви рутинг протоколи, което значи, че този рутер си говори с съседните рутери и се разбират кои адреси къде са в интернет. Там Default Free зоната ползва един рутинг протокол, който се нарича BGP, Border Gateway протокол, който е, доколкото ми е известно, единственият стандартен рутинг протокол, способен да работи с такива хиляди рутове, нали, който е scalable до 600 000 рута. Всеки рутинг таблицата съдържа префикс, например това, и NextHop, което може да е само интерфейс, може да е адрес и интерфейс, може да е само адрес. Има едно правило, което се казва Longest Prefix Match правилото, което казва, че първо гледаме по-дългите рутове, след това гледаме по-късите рутове, по-късите префикси, което значи, ако имате мрежи, които се съдържат една в друга, както примера, има в таблицата root за slash 8, има slash 24 root, който е вътре в slash 8. За пакети, които са в slash 24-ката, е примерно, има три рута в таблицата, slash 8, slash 24, slash 32. Идва, пристига пакет с destination IP адрес 40.42, той не съвпада с ATOIA, с slash 32-то, но съвпада с slash 24-то. И ще гледаме рута с slash 24-то. Това имаш картинка за него? Не. Аха, окей. Okay. След 16 имаме вече, така че ще направим... След 24 къде има? Да, след 24, само че никъде... Да, 0 върши работа. И сега една 20-ка да сложим, което да е сложено на вила 0. Да. Така. IP route list. Чудесно. Така. Значи има три рута, които се припокриват. Цял въпрос за вас, ако пратим пакет за 10.0.1.1, това няма да мачне първи рут, slash 24-то, но ще мачне slash 20-ката и slash 16-ката. И от slash 20-ката и 16-ката, кой от тях ще избере? Значи правим IP root get 10.0.1.1. Каза, че намери и този рут. Познава се по това, че няма NextHop. Мариан ги избра такива деца на същия интерфейс. И това е Longest Prefix Match правилото, което каза, че ако има по-къс рут, ще гледаме по-къси. Okay.
Това е важно, като стигнем до рутинг протоколите и рутинг секюритито. Под Longest винаги трябва да сещате битовете, де са дигнати, най-дългата маска отдолу, която имате. Да. Дефолт рута, значи ако разберете как работи Longest Prefix Match правилото, дефолт рута е просто продължение на същото правило. Няма нужда да си говорим специално за дефолт рута. Защото е просто най-късия префикс. Тоест, ако нищо друго не мачне destination адреса на пакета, се стига до дефолт рута, ако има такъв. Okay. Последно въпроси? Какво не е ясно? Така ли беше, Краси? Да. Всичко е ясно. No way. Кръста. След малко ти избирава. А? Да. Окей. 15 минути почивка тогава. Чакай само да си пусна VPN-а.